Фестивалът има за цел да сближи хората и да поддържа духа и традициите на българина не само от третата възраст. В празничната програма се включиха самодейци от Русенска, Разградска, Силистренска и Търговишка област, които представиха автентични фолклорни песни, танци и ритуали. Като традиция винаги се подготвя тази врата с билки, в която всички участници и гости ще минат под нея за здраве. Да бъде годината здрава, плодородна и щастливи да бъдат българите. На проявата присъства и 90-годишният Васил Михов, който се гордее, че е русенец и че е имал възможността да възпява песните на Дунавския край. Изненадата в рамките на събитието бе представянето на обичая Енюва булка. Той се свързва с възкресяването на живота и природата в лицето на младо момиче. Събирането на билки рано сутринта, при насенето на енювата буля на ръце, тя не трябва да стъпва на земята, за да няма съприкосновения с лошото, с злото, с злите сили. И трябва да бъде чиста и неопетнена, така както е всъщност една девойка. В края на празника бяха отличени два клуба, които ще представят североизточната култура в бъдещите национални или международни фестивали.